Здравейте, приятели! Аз съм Али, а това е Алибок. И в днешният клип ще правя... Мерси. Ще правя Бин Базур Чалендж. Нека започнем. За тези от вас, които не знаят как се играе играта Бин Базур, вътре има около 40 бомбона. И има такива с хубави и сгадни вкусове. Но те са 8 различни вида бомбона и 16 вкуса. 8 хубави и 8 гадни. Така изглежда опаковката. Това е. Сега ще ви покажа как изглежда отдолу. Така. Отварям го. Вкусовете ги пише на английски и на някакъв друг език, не мога да го разбера. Да. Имам чашка с вода и чашка за плюене. Малко ме страх, тъй като съм ги пробвала няколко пъти и знам, че има някои, които са доста гадни. Но все пак отварям кутийката. Нека започваме. Ще ги изсипя над една салфетка, така, всъщност не, над един картон. И ще ви ги покажа как изглеждат. Ето така. Нека започваме. Първият бомбон ще бъде този. Повръщано или праскова. Нали така да взема кутийката да гледам. Да. Ако още не сте разбрали, не беше праскова. Сега, но това е много странен бомбон. Вижте. Това е един същи на вкус, обаче единият е кафяв, а другият е розов. Ще го пробвам. Той е миризливи чорапи или тути фрути. Тути фрути. Това е много яко. Много ми е топло. Сега ще пробвам кучка храна или шоколадов пудинг. Кучешка храна. Това е спол или круша. Спол. Ама не знам, не е чак толкова гадно. Следващия бомбон е развалено яйце или пуканки с масло. Аз и двете ги мразя. Пуканки с масло, ама пак ще пробвам праскова или какво беше повръщано. Пак ще се опитам с този бомбон. Най-после е праскова. Сега бебешки кърпички или кокос. Бебешки кърпички. Не са толкова гадни. След ще тъпкат кутията с гадните бомбони. Добре, следващият бомбон е миризливи чорапи или тути фрути.
Пак ще опитам с пол или круша. С пол. Яйце или пуканки? Яйце. Прасква или повръщане? Това е прасква. Пуканки с масло или яйце? Тей, така, следва. Знаете кое. Кърпички или кокос? Кърпички. Така, от сега започвам да се мъча да ги гълтам. Прасква. Повръщано, чорапи или тути фрути? Не мога. Прасква или повръщано? Прасква. Кучешка храна или там шоколадов пудинг? Шоколадов пудинг. Яйце или пуканки? Пуканки. Так. Чорапи или тути фрути? Тути фрути. Yes. Кърпички. Yes. Кучешка храна. Кучка храна. Яйце. Пазай си хубавица за накрая, но добре. Паста за зъби или борвинка. И двете ги обичам. Паста за зъби. Прасква. Не, грешка. Супол. Яйце. Хора, направо не мога повече. Ужас. Кучка храна. Паста. Така, ставам 6 бомбона за мои приятели да ги пробват, да вкусят. Удоволствието. Следва сочна круша или не чак толкова сочен спол. Круша. Дори не мога да го хвана. Любимия ми бомбон. Повръщано или праскова? Страх ме е. Йо. Сега сам хубави. 2 сини наведнъж. Не наведнъж. Бърбинка. Добре, сега 2 сини наведнъж.
Не знам какво е. И последните 2 бомбона. 2 зелени. Не забравя да ви кажа. Трева или лайм. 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 И последния. Добре, приятели. Чао! Обичам ви. Дайте палец нагоре. Коментирайте и се абонирайте. Падахме се само гадни. Вижте смесицата. Чао!